Сплаших ли ви? Това е само началото. Добре дошли в на Skylets партито. И нека гостите да заповядат. Айде, движи се. Японците само печелят, не е честно. И тази година нека приветстваме нашия специален гост. Същето долу 8, моля появи се! Ето това е! Точно така! И нека партито да започне! За мен е чест. Защото единия браузър да гледаш единия снимал. Тук не мога така. Да гледаш 4 стрима и гледаш. Дай, води, Какво прави това? Пази се, бе. Коши, как се чувстваш за битката, Коши? Чувствам се уникално. Ей, убите. Сега, нашата много секси мадама Венци ще върти това колело. От едната половина на схемата имаме Венци върти. Така. Гавинци. Имаме Мешо. Мешо. В едната половина. Преди това ще отида да писвам. В другата после също няма да писвам. В другата половина имаме Коши. В едната половина имаме Мешо, в другата Коши. Сега това е турнир. Сега, срещу кой ще се бие Мешо? И Мешо се бие с Иванчо. Как си го знаеш? Сашо се бие с Крис. Да, как се Мога да ударам колкото искам. Силата обаче е ограничена. Гледай малко по-приятно. 60%. Венци, ти ще си секси мадам, който ще показва рундовете ли? Йо, what the fuck? Така, първо взимат пресконференция от Коши и Сашо. Как ще коментирате мачеви са? Чай са, искам да кажа, пълен слабак. Нищо не може. Просто ще го смажа, така ще го направя. Сашо, какво мислите за боевите с Коши? Чакай да ти таковаме ръкавиците. Ще има кръв по зъбите. Само думи, Вау, много силни думи. Какво мислите за вашия боксер? че е пълен слабак. Вашия опонент. Вашия опонент. Исках поне по-добър опонент. Мисли за Коши? Пълен слабак. Така. Благодарим за пресконференцията сега. Искам по-добър опонент. Сега поискаме благодаря нашите спонсори, защото аз нали българския дей на White Red всички мачове в Fight Club Тури носим. Митко, виж, погледни. Ей, соп. Другата пресконференция между Мешо и Иванчо. Така, Мешо. Какво мислите за Иванчо? Иванчо, той е стабилен пич, ама аз ще спечеля. В смисъл, съжалявам, Иванчо. Знам като боец. Какво? Знам като боец, какво мислите? Нещо стабилизацията му липсва. В смисъл не е здраво стъпил на земята. Миналия път, като се бихме, направи някакво такова движение. Иванчо. Просто няма как да се Дай ми случи. Аз съм класиката. Какво мислите за боси с Мешо? Значи това ще бъде класически се дуел между мен и Мешо, както винаги. Предния път бях много близо до това да бия, ще видим сега как ще стане. Мисля, пича е на 20 шота, така че... Меци, твои уста. Ще Сашо и Коши. Някакви последни думи за мача? Значи ще го размажа това. Ще го направя на сол, на небече кер. Ето ще го събирате по земята. Ти някакви Има кръв по зъбите, това мога да кажа. Не, бе, то няма нищо, бе. Все едно голям раф това. За тази обида ще си платиш. Ще си платиш за тази обида. Айде, кошка. Шенца ще си платиш за тази обида. Ще си платиш за тази обида, разбираш ли, момче? Окей, ти си нашето момиче си помпа задника. Защо имаме проститутката Вестит? Защо, Пламен? Защо обясни? Имаме... Искам да го гледам това. Защо си рита задника сам? Даста страна. Имаме... Коши! Железня! Най-големия! Вълче Тромски! Гледай го! Претендента! Още се год! Нито една битка, нито една аргументна победа! Сашо! Долу на 8! Куков! И така, момчета,
Стигаме, пичка! Това няма да е сериозно, бе. Долу ли сте? Така става с тия кавици. Аз го казвам. Здравейте. Поздравете се. Така, който на тъгъл. Мен се рundате. И така, момчета. Ти не говориш с проследка, ти само минаваш. Кажете, той сте? Той ли сте? Той ли сте? Да пиша за школа тук. Файт! Бинг, бинг, бинг! О, мага, това изглежда по-инсейно от обикновено, бе, ладно. Ей, защото наистина добър боец. О, мага, защо? Дайте вода да ти бъде на На сушито етниците болят. дай ми пола, дай ми пола. Съди, гледате ли за боя, бе? Стоп! Стоп! Вече преди той. Стигаме 30 неща. Готови ли сте? Готови ли сте? Файт! Ударете проститутката. Давай. Гледайте мачове проститутка и Метко. Решавайте всеки рунд за кой е. Окей, той И същото има интересен карт, между другото. Това е, но... Той аз трябва да гледам. What the fuck? Това... Какъв е това град, бе? Спря времето. Така. Какъв е това град, бе? Това е много интересно, аз не съм виждал до сега. Някой може да Аз взема си свят. Тук върте, така. Да, бе. Последен рунд. Не се видите. Абе, спрете се, бе! Ей! Не сме почнали. Не ме пипай! Не ме докосвай! Малко се почина аз. Ми да, бе, нали? Даден ти е шанс. Какво мислиш, че ще се случи? Ще го размажа. Вкараме само един добър в носа. Аз съм категоричен победител. Ами, окей, ще видим. Какво? Сега ще му се спука всичко. Това изглежда толкова дискъстико. Той сме. Трети рунд. Чайте. Адвокатите. Това е последния рунд. Boy, this is getting interesting. Етниците, забавите за етниците. Защото му изглеждат много заплашителни удари. Това е много интересно. И бах ти удари това, найс. Ти... Слапа. Ти Не ще си запазил коментарите за по-късно, аз съм участник. Не, няма да гледам това нещо. Това е изчадие, няма го гледам. Първия рунд. Го спечели. Същото. Play more England. Втория рунд. Спечели. Коши. Третия пак имаме 2 на 1. Победител с разделено съдийско решение. Сашо! Не, това легит спечелил, ла. Бията на всичко. На баскетбол те бия, и на волейбол те бия, и на тенис те бия, и на всичко. Така. Не, Венци, не става и още по-късното нещо. What the fuck, не, защо? Само, че този път трябва да писвам. Готови ли сте? И сега тия чини, как ще ги... Втория полуф няма вечерта. В десния... Стига бе човек. В десния ъгъл. Вечният претендент, който се повече набира техника. Мотиваторът на младите. Иванчо. Българският лъв. В левия ъгъл. Шампиона. Най-великият в историята на Fight Club се. Безспорният шампион на всички категории. Единствения, неповторимия. Мишо Кошмара. Мишо Кайзера. Мишо Цицата. Точно. Сега, момчета, не искам удари под кръста. Не се силете, не искам злоба, като ви кажа стоп, спирате. Поздравете се. Той ли сте? Метко таймера.
Гледайте и метки проститутката, гледайте. Извиняйте. Що толкова скачате, бе? Това беше малко по-силно. 5, 4, 3, 2, стоп! Това беше баси дели работа. Проститутка. Fucking disgusting, бро! Мешо, какво ще кажете за опонента си? Иванчо, може ли кърсът? Имам на мен. Ауа! Иванчо, Стига, Иванчо, какво ще кажете за опонента си? проститутка. Добре гра, добре гра. Тук не можах да го предвидя. И двамата, брат. И твоите бяха по-слаби, моят брат. Мога да ударам колко искам. Сигурно Силата обаче е ограничена. Гледай малко по-пряко. 60%. Така. Не, това е монстро! Не, сядай, ще спукаш. Някой да... Ти ще седнеш тук. Някой да го махне, що? Това кой е човек? Това нещо... Който излита проститутка се печели. Що ли сте? Що си? Стига си ги еджибол. Това е моята работа. Не, Венци, не е това. Cheers! Оу! Оу! Ви сте ударили? Стоп! Бъде секционно ли това? Да, ти добре си. Добре. Ай! Така, той се. А проститутка, кажи те това, бе. Какво ми седиш тук? Айде, казвай. Файт! Супер! Това се нарича супер ръкпънч. Да, ама така си отваряш гарда. Беше, не беше. Беше почервенял само. Да, последен рунд. Внимайте да не се изшивате в положение. 10, 9, 8, 7, Само по-леко. 4, 3, 2, 1. Край. GG. Ма, това е силно да посъса. Извинявай. Що толкова топате като някакви коне, бе? Как се правила за силката, бе? За силката в удар. Да. Имаме резултатите. Оу. Първи рунд. Победител с 2 съдийски гласа. Иванчо. Аз ще ги соча. What? Трети рунд. Победител. Трети рунд. Победител с 2 съдийски гласа. Мешо. И втори рунд. Победител с 2 съдийски гласа. Иванчо. Боя! Как така, бе? Между другото. Гледате ли се резултати? What? Да, да. Аз искам да И видя. тук може да видите резултатите. Окей, окей. Спокойно, Мешо, ти ще продължиш да ръководиш за трето място. Ще се биеш с Коши. Ау. Майк Тайсън е бил непобеден, докато... Да, не се е отпуснал, докато не е Мешо- отишъл до затвора. Мешо е като Алекс Волкановски, смисъл голям шампион, много победи, но годините натежават рано или късно. Не, просто трябва да се адаптирам към булшит нещата, които се случват. Така,